В Велико Търново се проведе Tech and Trends Hospitality Roadshow. Форумът събра водещи експерти от туристическата индустрия, технологичния сектор, мениджъри и собственици на хотели. По време на събитието се дискутираха теми, свързани с развитието на дестинациите, иновациите и технологиите в хотелиерството. Бе поставен фокус върху развитието на дестинация Велико Търново, привличането на чуждестранни туристи, както и последните иновации в дигитализацията на хотелиерския бизнес. Акцент в програмата бе и темата образование и бизнес, партньорство за бъдещето, където академични и бизнес представители обсъдиха възможностите за сътрудничество и подготовка на кадри в туризма. Вчера дори така излезе в интернет пространството едно много интересно изследване, което е направено от Българската асоциация на професионалистите в мениджмънта и на хотелите, което за четвърта поредна година прави допитване сред хотелиерите за значимите предизвикателства, които са поставени. Предизвикателство номер едно се оказва, че са кадрите в туризма, и то на всички нива. И около 43% от хотелиерите, участвали в това допитване, всъщност посочват, че този недостиг на персонала оказва много съществено влияние върху мениджмънта и върху организиране на цялостната им дейност. Това, което тук може би ние ще бъдем полезни да кажем и да споделиме нашия опит, е факта, че недостига на персонал и самия бизнес осъзнава, че може да се случи в едно добро партньорство, което да включва и средното и висшето образование. И това го посочват 33% от хотелиерите. Защо е важно да развиваме специалност туризъм в партньорство с бизнеса? Всички ние знаем, че специалност туризъм, освен че е насочена към теоретичната подготовка, това е специалност, която изисква много умения, и то умения, които са свързани с практиката, но и меки умения, които да развиваме. Това, което се опитваме от катедрата така да систематизираме и да бъде полезно и да покажем нашия опит, е активности, които включваме през последните години и работим много усилено в тази насока. Като някаква много малка равносметка за последните 5 години, ние правиме средно 10 събития на година, на една учебна година, които събития са свързани много тясно в това сътрудничество, за което говорим, и това партньорство. Връзката с бизнеса, освен че е важна от гледна точка на това бизнеса да влезе в академичната среда, и както и в средното образование, от друга страна е важно да покажат пътя на младите хора и как се случва бизнеса в реалната среда. Заради това на първо място поставяме интегрирането на теорията и практиката, нещо, което да доведе до едно комплексно обучение, което да произведе кадри, подготвени и теоретично, защото теорията в много от случаите така се подценява, но смятаме, че без тази основа няма как. Този фундамент е задължителен. Следващия много важен акцент, това са актуалните знания и умения. Това е нещото, с което бизнеса може да се включи, и за наша радост в нашите учебни планове се включва, с актуализацията ежедневната на учебното съдържание. Туризма е изключително динамичен отрасъл, сектор, който изисква да бъде така променян от гледна точка на предлаганите услуги, във връзка с промяната в самите потребители на туристите и техните очаквания. И по тази причина ние ежегодно се допитваме до нашите партньори от бизнеса. Сред останалите теми бяха стратегии за привличане на чуждестранни туристи, устойчиво развитие и предоставяне на по-добро преживяване чрез иновации, модерни маркетингови и дигитални инструменти, технологични иновации в хотелиерството, дигитализация, автоматизация на процеси, изкуствен интелект и интеграция на данни в реално време. Съорганизатор на събитието бе катедра туризъм в Стопанския факултет на Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, а самото то се провежда като допълнение на практическите дейности в специалността.